Днес сме в Възрожденското училище в комплекса Стария Добрич. Провеждаме поредната съвместна инициатива между Център Европа Директно и Младежки център Добрич. В инициативата ни подпомагат и местната занаятчийска камара на област Добрич. Днес майсторът дърворезбар Койчо Колев ще запознае младежите с някои тънкости на дърворезбата. С това, което те придобият като знания и първоначални умения, ще имат възможност да изработят свои собствени елементи върху дърво и се надяваме, че по този начин ще подпомогнем да се активизира желанието на младите хора да научат повече за традициите, да оценят ръчната работа, идеята. И смятам, че това е едно хубаво начинание, което се провежда в годината на уменията, финансирано от Европейската комисия. Аз искам много работа да им покажа. Стига те да успеят, стига ключа, който ще им покажа, стане в тях. Оттам нататък нещата си вървят самички. Както се казва, песента на дървото тръгва полека-лека да се изпява. Всяко дръвченце може нещо да излезе от него, може да живее в ръцете им. И когато те установят наистина, че то живява в тяхните ръце, оттам нататък те нямат спиране. Какво ще издадете днес пред децата от тънкостите на дърворезбата? Искам да ви кажа, че започнем от началото, от когато е почнала резбата. От пастирската резба. Тя започва в 17 век. Ще ми кажа една приказка, в която наистина е приказка не от мен, тя е приказка от народа, създадена от векове за резбата, когато излиза пастирската резба. Самия пастир, който е бил гегата му била като по-хубаво от царя на горите. Моят занят е такъв, че той в последствие времето го прави. Трябва да мини през този период. Хубаво е да знае началото на резбата, как е почнало и от какво е почнало. От какви едни ногчета, малки, древни хората са правили невероятни красоти.